Започва втора фаза по проекта за градския транспорт на Стара Загора. Какво предстои? Кой е носителят на наградата за Яворова поезия в 50-тото юбилейно издание на Яворовите януарски дни? Предстои ли грипна епидемия и грипна ваканция в областта? В новините след малко. Януари. Добър вечер, дами и господа. Започват новините днес на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Стара Загора се превръща в съвременен умен град с изпълнението на втората фаза на проекта за модернизация на градския транспорт. Стойността на проекта е близо 4 милиона лева без ДДС, а срокът за изпълнение е 30 месеца. Община Стара Загора започва изпълнението на дейностите по подписания с оперативна програма Региони в растеж договор за безвъзмездна финансова помощ. Първа фаза по проект за модернизация и развитие на устойчив градски транспорт. Всички сте запознати какво и как се случи. Дойде времето, в което започва втората фаза. Днес ще бъдат подписани два проекта. Единият ще бъде подписан с тролейбусни и автобусни превози, който е за провеждане на автоматична система за таксуване. Договорът ще бъде подписан с фирмата Теленик Бизнес Сервис ЕАД с седалище и адрес на управление град София. Проектът е за 3 435 000 лева без ДДС. Вторият проект, който ще подпише господин Тодоров, като се завърне, е с фирма Консорциум М-Трансис за изграждане на система за управление на градския транспорт. Стоеността на договора е за 3 870 000 лева без ДДС. В проекта Модернизация и развитие на устойчив градски транспорт в град Стара Загора, фаза 2, са предвидени следните дейности и обекти. Обект 1 – реконструкция на надлез на ЖП линия и булевард Славянски по булевард Патриарх Евтимий и разширяване на габарите на пътното платно. Обект 2 – изграждане на система за управление на градския транспорт. Обект 3 – въвеждане на автоматизирана система за таксуване. Обект 4 – рехабилитация на ремонтното хале на тролейбусното депо. С изпълнението му ще бъде постигнат по ефективен, екологосъобразен, интегриран градски транспорт в община Стара Загора, както и облекчен трафик, намаляване и използване на личните моторни превозни средства за сметка на ползването на градския транспорт, което от своя страна ще доведе до намаляване на вредните емисии, облекчение и улеснение за ползващите градския транспорт. Ресорният заместник кмет по транспорта Йордан Николов припомни днес пред журналисти, че при изпълнението на първата фаза на проекта е бил изцяло подменен автобусния и тролейбусния парк в града. За Общинското дружество тролейбусни и автобусни превози подпис под договора с изпълнителя на автоматизирана система за таксуване положи управителят Димитър Авджиев. Изпълнител на поръчката е Telelink Business Services ЕАД София. Една нова система, която е внедрена вече в Бургас, внедрена се на Варна, различни изпълнители, с много широки възможности, най-вече за потребители и пътниците. Срока за изпълнение на договора е 25 месеца, в три етапа. Първият етап е 6-месечен, одобрение на техниката, която ще ползват колегите от Telelink. 6 месеца. Втори етап е 16 месеца след приключване на първи етап. То е доставка, монтаж на оборудването в превозните ни средства. И третият етап е обучение на персонала, един много важен за мен етап, защото е съвсем нова техника, съвсем нови възможности и там ще трябва много, много внимателно да работим с нашия персонал. Надявам се, че колегите от Телелинк ще бъдат достатъчно подготвени, достатъчно разобщени, достатъчно добре ще обучат нашите работници и специалисти, за да влезе системата наистина да върши работа. Тя е с много широки възможности и ще даде и по-друг облик на пътуването в градския транспорт.
Системата ще улесни ползването на автобусите и тролейбусите и ще подобри качеството на транспортните услуги за пътниците. Освен това, въвеждането на такава система ще намали, дори ще премахне продажбата на билети в превозното средство от обслужващ персонал и ще помогне на оператора да наблюдава приходите от билети, като същевременно предотвратява пътуванията гратис. Експертният екип предлага монтиране на автомати за издаване на билети във всички автобуси и тролейбуси, разясни Стефан Малиновски, ръководител звено интелигентни системи в Телелинк. По думите му, втората част от изпълнението на проекта за модернизация на градския транспорт в Стара Загора ще бъде поредна стъпка към изграждане на съвременния умен град. Той благодари за доверието на община Стара Загора и заяви, че вярва в успеха на модерната система. Автоматизираната система за таксуване има две предимства. Автоматизира процесите на продажба и отчитане на билетите, както и дава подробна информация за използването на системата. Освен това, наличието на автоматизирана система улеснява използването и на двата вида транспорт – тролейбуси и автобуси, а така също повишава качеството на транспортните услуги, предоставени на пътниците. Въвеждане на смарт билети. Този вид билети насърчава интеграцията между видовете транспорт. В случая на промяна на схемата, например въвеждане на система на зониране или въвеждане на други услуги, могат да се въведат и други видове билети, в зависимост от конкретните нужди. Във всички превозни средства ще има валидатори за електронни карти, които ще се продават на 10 места в града, както и в самите превозни средства. Ще се издават и електронни карти. Договорът с консорциум M-Transis София за изграждане на системата за управление на градския транспорт ще бъде подписан от кмета Живко Тодоров. Системата включва въвеждане на видеонаблюдение на 37 кръстовища в града с интелигентна система за превенция на задръствания, изграждане на контролен център, подмяна на светофарните уредби, видеонаблюдение в превозните средства, внедряване на система за управление и контрол на трафика, включващ нови трафик контролери с модерна технология, трафик детектори, светофарни дисплеи, устройства, системи за предаване на приоритет на автобусите, обслужващи градския транспорт. Илиан Вълчев от консорциума уточни, че системата ще има адаптивен модул, който ще събира и анализира огромна база исторически данни, включващи провеждане на различни градски събития, което ще позволи адаптация на режимите и фазите на светофарните уредби. Старозагорските депутати Георги Гьоков от БСП и Радостин Танев от ГЕРБ ще гласуват по различен начин при ратификацията на Истанбулската конвенция. Според представителя на Българската социалистическа партия, българинът се страхува от понятието социален пол и е необходима широка дискусия. Представителят на ГЕРБ пък смята, че конвенцията трябва категорично да бъде гласувана, а другото са манипулации. Защо БСП категорично заяви, че няма да подкрепи в този вид? В този вид. И аз затова побързах да кажа, че... Кое ви притеснява? Кое е нещо? Притесняват ни няколко текста в текста. Мисля, че беше в член... четвърти, където... Няма, така, да, няма значение, аз се опитвам, и цифрите, да, опитвам да насоча да. Кое внимание. Кое е съдържание? Съдържанието, където се говори за социалния пол. В цялата конвенция мисля, че 27 пъти се споменава думата пол, като един път е секс, както е английската дума за биологичен пол, и останалите е джендър, което е, няма дума в български език за това, затова ние го превеждаме като социален пол, т.е. ролята, която играе човека в с пола си в обществото. В обществото, да. Да. Сега много от хората се притесняват, че това въвеждане на социален пол е узаконяване на... И до сега има джендър. Има, но никъде в... Значи джендър изследванията датират от 50-те години на 20-те век. Разбира се, че датират, но до сега в... И тази дума не е от вчера. Не, разбира се, от вчера, да. Но аз пак казвам, българина няма визия, няма мисъл за това нещо, затова няма дума за това конкретно. Ама защо обобщавате така? Ами, за българина. Самият факт, че обществото аз, му има дискусия, казах, означава, че българина не е на едно мнение. Че притеснението е от това в по-голямата част обществото е. Как преценявате, че е така, по-голямо? По реакциите в интернет форумите. Това е доста несериозно. И по разговорите, вижте, аз се откакто... Зависи с какъв приятели сте обградени. Нали знаете, по този начин това не е социология. Аз се срещам с изключително много хора. Какви са притесненията? Добре. Притеснително са от
от узаконяване на еднополови бракове в бъдеще. Не го пише, но хората прозират в, в текстовете. Друг притеснителен текст е, че това Вие ще като се... като законодател, нали знаете, че узаконяването на гей браковете няма как да се случи без промяна в Конституцията? Не им ли обяснявате това? Обяснявам го. Обяснявам а вие имате ли притеснение като законодател? Между другото, моята роля в обясненията е ясна. Аз трябва да обяснявам, защото съм привърженик на ненасилието към жени и към и съм от някаква гледна точка политик и трябва да го прокарвам, това го обяснявам. Но по-голямо обяснение трябва да даде този, който вкара тази ратифициране. Съгласна съм, че управляващите трябва да го обяснят без подготовка на обществото и без така изведнъж, ето сега с новата година, един от приоритетите. То се говори това от 2014 година. Моето лично мнение е, че в крайна сметка тази конвенция е нещо, което ние задължително трябва да ратифицираме, имайки предвид какво пише в нея. Ясно е да, трябва ясно да се разбере, че в нея става въпрос за защита на социално уязвимите сектори на обществото. Това явно неразбиране от страна на колегите от БСП и това, този прочит на конвенцията, както каза колегата, на маса по почерпка и така нататък, смятам, че не е правилен. Ясно в него се показва, че става въпрос за защита за защита на социално уязвимите сектори. Имам предвид, че когато става въпрос за защита на жените, на децата, това е нещо, в което смятам, че абсолютно всички сме за него. Явното неразбиране за джендър, както вече го подхванахте и вие тази тема, смятам, че спомага за това да обърка голяма част от обществото. Аз не мисля, че имаме нужда от това, но за пореден път стана ясно, че БСП по някакъв начин, така или опозицията по някакъв начин се опитва да за явно сравнително добри, както е конвенцията и други дейности, така да обърка обществото. Интересен е фактът, че в самото правителство обаче има хора, които са на различни позиции. Не, че всички трябва винаги да са на най-съща позиция, но има теми, върху които мислят, че управляващите трябва да бъдат единни. Една такава тема е насилието. Особено насилието срещу жени. Какъв е този белег или знак за вас, че в самото правителство 8 министри са против тази конвенция, която казвате, че е задължителна? Когато говорим за начина, по който са гласували министрите... Прочетох стенограмата, между другото, и бях впечатлена от начина, по който се коментират такива важни документи. Документи, да. Вижте сега, правителството е такова и заради това е хубаво, че всеки има различно мнение, заради това сме да твърдя, че вървим в една правилна посока. Има завишение в областта на острите респираторни заболявания, но към момента не се налага обявяване на грипна епидемия, според данните на регионалната здравна инспекция. Вижте подробностите. 235 случая на остри респираторни заболявания са регистрирани в Старозагорска област през първата седмица на новата 2018 година. Наблюдава се леко завишение на болните в сравнение с последната седмица на декември, когато те са били 164. Заболеваемостта към момента е 177 на 10 000 души, което е доста под прага на стойностите, при които се обявява грипна епидемия. 330 на 10 000. Регистрирани са 99 случая на заразни заболявания, при 29 за предходната седмица. 87 са болните от варицела в Казанлък, Копринка, Дунавце, Стара Загора, село Дъбово, Ръжена, Овощник, Енина, Павел Баня и село Шипка. 3 са случаите на скарлатина в Казанлък и 1 на епидемичен паротит в Стара Загора. 6 са заболели от вирусен хепатит. Стара Загора, село Оризово, село Черна гора и Павел Баня. През изминалата седмица не са регистрирани епидемични взривове в Старозагорско. Продължаваме с още новини. С близо 3 милиона тона повече въглища реализира Мини Марица Исток ЕАД за 2017 година. Информацията е на пресцентъра на компанията. Мини Марица Исток ЕАД реализира добив от 30 милиона 337 хиляди тона въглища през изминалата 2017 година. Това е с близо 3 милиона тона в повече от плана за годината, поради преодоляването на форс-мажорни обстоятелства, свързани с компенсирането на студения резерв при рекордно ниските януарски температури и на недостига на воден ресурс за производство на електроенергия от ВЕЦ. Най-голямото българско дружество за открит добив на въглища гарантира сигурността на енергийната система на страната,
Четем в пресъобщение на компанията. През 2017 година достигна върхово постижение в добива на въглища при зимни условия – 119 влака на денонощие, без аналог в историята на дружеството. Изпълнителният директор на мините Андон Андонов и менеджерският екип благодарят на работещите в дружеството за проявение висок професионализъм през миналата година – 65-та година в историята на дружеството. Гъвкавата политика на управление на менеджерския екип осигури изпълнението на заявките на контрагентите от източно-маришките централи. Дружеството приключи годината без просрочени плащания и изпълнява задълженията си към социалните партньори и работещите в него. Инженерните планове за периода 2018-2020 година имат амбициозни цели и ще подготвят дружеството за развитието му след 2020 година. Мини Марица Исток ЕАД се нуждае от устойчиво развитие. То е необходимо, за да има стабилност в българската енергетика. Вицепрезидентът Илияна Йотова ще запали огъня на Яворовата поезия. Това ще се случи на 13 януари в град Чирпан, когато стартира 50-тото юбилейно издание на Яворовите януарски дни. 2018 година отбелязваме и 140-та годишнина от рождението на великия поет. Яворовите дни се провеждат винаги от 13 до 15 януари. Откриването им става на рождения ден на поета, 13 януари или 1 януари по стар стил. Значимостта им се превръща в център на културния календар на Чирпан, общината и страната. Програмата предвижда на 13 януари от 17.30 в къща музей Яворов запалване и пренасене огъня на Яворовата поезия в градския парк Яворов. Програмата се състои в три последователни дни – на 13, 14 и 15 януари, като първият ден 13 януари от 17 часа, гостите, които община Чирпан и населението от областта очакват в лицето на вече потвърденото вицепрезидент госпожа Йотова и нейният екип, отделно кметове, които сме поканили от съответните общини, представители на РАО Тракия, депутати от всички парламентарни групи, гости на град Чирпан и всеки, който желая да посети това мероприятие, ще бъде свидетел на запалването на огъня в къщата музей Пео Карчолов Яворов от 17 часа. След това шествието, факелното шествие ще се отправи към централната градска част на града, където се намира големия паметник на великия поет Яворов, където вицепрезидентът ще запали огъня на Яворовата поезия и на честването на тези празници, след което от 18 часа в залата на ДНА ще бъде вече тържествената Яворова вечер, която се изразява в следното. Слово за Яворов, което ще произнесе доцент Пламен Дойнов, след което следва поетичен рецитал по стихове на Яворов, който ще бъде изнесен от ученици от професионалната гимназия по селско стопанство, след което ще се осъществи връчването на националната Яворова литературна награда, която предполагам вече знаете, че е определена от официалното жури на господин Иван Цанев, един достоен български поет. Уредникът на къща музей Яворов и едноименната фондация Тодор Иванов припомни, че първият носител на това отличие е друг голям български поет от Чирпанския край Павел Матев. Защо е януарски? Не само защото Яворов е роден на 13 януари, както знаем носител, а защото няколко години по-рано поморийци са започнали своите Яворови дни, някъде в началото на 60-те. И тъй като не можем да дублираме името, са ги кръстили Яворови януарски от 68-ма година. Това е едното. И другото, което е важно за тази годишнина, е да се каже, че всъщност те са за една голяма част от българския интелектуален и културен елит знаковото събитие за Чирпан. Знаете, може би, първият огън, който се носи като факелно шествие, това се прави в Чирпан от няколко години, от 8 години, от дома на Яворов, но първият огън е тръгнал 63-та година от най-високата част на Чирпан, Бахчадъра. Тогава са дошли най-големите поети на България и Чирпан е била столица на българската поезия. Багряна, Дора Габе, Стефан Цанев, целият политичен елит на България е бил тогава. И тогава се е взело решението, също малко късно, да стават тия празници.
Явровата награда, за която госпожа Димитрова, нали, обяви този голям български поет Иван Цанев, се връчва от 68 година, на всеки 5 години. Тя е най-престижната награда на България, Явровата за поезия. И първият нейен носител е Павел Матев, поетът. Последният Калин Донков. Носители са Иван Динков, Христоф Отев. Януарски дни са традиционни културни тържества на всички видове изкуства и най-голямото събитие през годината за община Чирпан. Завършваме с още една годишнина. Навършват се 140 години от повторното освобождение на Стара Загора. По повод паметното събитие на 13 януари събота от 8.30 часа в катедралния храм Свети Димитър ще бъде отслужена за упокойна литургия. Нека да си припомним фактите. На 13 януари събота се навършват 140 години от повторното освобождение на Стара Загора през руско-турската освободителна война. По повод паметното събитие от 8.30 в катедралния храм Свети Димитър ще бъде отслужена за упокойна литургия от храмовото свещеничество. По традиция на 13 януари се отслужва литургия в памет на загиналите при превземането, опожаряването и освобождението на Стара Загора. На 19 юли, стар стил 1877 година, Стара Загора след тежки боеве е опожарена от войските на Сулейман Паша по време на руско-турската освободителна война. На 22 юли, 9-ти кавказски драгунски полк, предвождан от херцог Николай Лайхтенбергски, влиза в Стара Загора и освобождава града. На 23 юли генерал Гурко и генерал Столетов са тържествено посрещнати в Стара Загора. На 24 юли генерал Гурко свиква заседание на българските първенци. Избрана е привременна управителна комисия с председател Петко Рачев Славейков, организатор на първата гражданска власт в града. На 29 юли херцог Лайхтенбергски напуска Стара Загора и се отправя към Нова Загора, където е трябвало да се събират всички части на Гурковския отряд за превземането на града от турците. На 30 юли отрядът на херцога поема обратно пътя към Стара Загора, за да не нахлуят турците в незащитения град. В същото време 40-хиляден турски отряд, командван от Сулейман Паша, се насочва към града и на 31 юли предприема настъпление срещу Стара Загора. След 6 часов бой, войските от предния отряд се оттеглят към Шипченския проход. Но част от опълченците и казаците се барикадират в града и съпротивата им продължава до вечерта на 1 август. След тежките отбранителни боеве, градът е превзет, опожарен и сринат до основи от турските войски. Убитите са безчет. В Старозагорската църква Света Троица в храма и двора са избити хиляди души мирно население. Много млади жени и деца са отвлечени в робство. Градът остава 5 месеца в ръцете на турците. На 13 януари 1878 година Стара Загора е освободена повторно, а възстановяването на града започва веднага след освобождението на България. Благодарим ви, че бяхте с нас отново в новините днес на телевизия Загора, 9 януари. От мен, хубава вечер, дами и господа. Още новини в загоранюс.бг.